Зеленското човече, наркоманче, военнотемосът току-що, който избива наши духовни деца и в Украина, и в Русия. Анатема на Зеленски и на всички фашисти. Анатема и на наши майкопродавци фашисти, анатема. Видяхте как ме дърпат полицията преди мене. Анатема, Зеленски! Анатема! Фашист, който избива духовници в Украина. Избива, изнасят чудотворни икони от Киево-Печорската лавра и отиват на запад при сатанистите. Анатема на всички, които избиват духовници и изнасят духовни чудотворни икони за Украина. Анатема и за нашите фашисти. Анатема! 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 Да живее България! Да живее цялото православие!